Здравейте хора, отново съм аз и не ще играеме, т.е. пак ще играеме на една игра, как да ви обясня, ето тази с волана. Сега пускаме играта и започваме да играеме. Ще поиграя поне 2-3 минути и качвам видеото. Please like and subscribe. Малко чувате шум, защото съм при баба. Така че, ето ga играта и започваме. Си искате паците нещо като Lamborghini. Или по-хубаво. И хора, това ми е колата, сега ще ви я покажем. Аз буквално съм играл тази игра, но вече не я игра много. Така ще я селна, защото я не искам. Сега ще ви покажа какви коли имам в гаража. Имам 2 милиона и 500. Ето, това е нова механика, като трябва да правим ето тези. Така. И ето, тази кола ме кефи, но си продадох Батмобила. Не знам защо, но си продадох Батмобила. И се завръщаме. И сега започваме. 3, 2, 1, старт. Вземаме 12 хилки. 25 хилки. Малко е шумно, защото минават коли. Сори. Бам, бам, бам. О, хора, има мистери. Има мистери. Ооо! Изкарахме БМВ. То зелено. Но не знам защо е розована. Просто че сложих розован. Да го кипна или да го селна. Нека да го кипна, защото ме кефи. Един мой, т.е. един Никола, който ме дразни, просто буквално се кефи на Аудита. Пишете ми в коментарите кой предпочитате. BMW или Audi или Mercedes. Така, много искам да ви покажа Жигули. Има хора, така че малко за съжаление. Това ще го така, тук се пая. Ако искате ще изгледам реклама просто да го... Аз искам да го взема така че... Good job! Когато ти реклами много не ме кефат, затова това е последното. Така. Ако искате утре или други ден ще ви покажа нали Fortnite на телефона ми, но май ще ми бъгва, така че сори. Ще я селна, защото нали не съм фен много на G-класите, но във Fortnite има G-класи. Нека да го играя. Аз искам да го играя. Буквално в момента е ужасно. Кой мрази рекламите, да не ти каже, буквално аз мразя реклами. Сега да чакаме един час да свършат. Ето това. Хубаво не искаше да стримаме в Fortnite. Днес няма да стримаме. Fortnite си има приятел от заниманията, ще отходим на занимания. Да. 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 Кажи нещо.
Какво ядете там? Днеска ядохме мусака. Хубаво ли? Да. Те в частна къща ли са така? Не, в един блок, който го правят. Които го правят? Да, това е нещо. Това е апартамент на някой. Не, това е само... Не, това е просто най-долу занимаване. Ние сме до 11 училище. Не знам къде е 11. Защо ли е 11? Ние сме до 11. Мире, защо дето си учиш обикновено, то ли е 11? Не, нашето е 10-то. Забравихте, баба никой не му се занимава с нея. Не знам как се караме. Баба си родник. Няма ли по-тънки чорапки, някакви майки да ти отбили? Не, аз си ги обух просто, защото иска, защото няма чорапи за това. Защото е топло да е за това. Времето не ли виждаш това? Много силата ми се диша. Не идва да ми помогнеш за дървата, сама си ги носих. Кога ги носи? Като ги донесах вече 2 дена, ги носих всичките долу под бараката, сама от тенис. Кога, петък или... Не знам в събота, ако ги донесох. Ще па не ме доведоха. Сега чакам още дни, затова ги преместих тия да като другите да има место. Да иска край тук да ги изсипат, ама тук цяло лето как чисто тук. Хубаво е да се обеража, да съм ми наблизо, ама... Да, ама не е добре. Те ще потрошат съвсем цимента, към цяло лето ще съкне тук и как ще се минава и няма се учудим някоя змия да не се шмъгне или някой вищер отдолу.